Насладете се на естествена красота и хармония. Открийте богатствата на долината на Места на едно винено пътешествие. Поглезете сетивата си с винени спа-терапии. Здраве и релакс. Минерална вода и възстановяващи терапии. Възродена енергия и истинска почивка. Идеални условия за активна почивка и спорт, вдъхновени от естествената чистота и хармония на природата. Стил и комфорт, които ви заобикалят. Изобилие от вкусове и аромати, където виното и храната се съчетават в съвършена хармония. IB Park Hotels.